Почвам пак следващия епизод. Вече не знам кой е шорт. Как не знаем? Ти знаеш да бъдеш шорт. Се доближи? Някакви гласове се чуват оттам. Къде? И оттам. И Ого! абонирайте се. Виж, отгоре всичко става. Абонирайте се. Абонирайте се просто. Вижте. Заради вас кара. Абонирайте се. Да. 50 лайка. Пазете се. Браво, браво, браво. Керем пак ще удам. Откъде дойдем? Еми, тук някъде мога да удаш. Да, точно където застана топката. Чай. Лайкнете между другото. Лайкнете видеото. Абонирайте се. Ай, колко абонати ще имаме ние, бе? Ти. Дай ми, подай ми. Ти стани като говорят нещо. Спаси, който не е видял. Майко, аз тук се захванах краката ми, вече не мога. Еми след малко свършва видео, така че пускаме следващия епизод. Уау! Ти на космоса пускаш ли? Пак няма проблем. Колко часа е, брат ми? Ще поеме се. О, добре. 2 Колко от време? Май след малко свършва видеото. Майко, Керем се хуква. След малко свършва видеото. Времето ви направиха да се абонирате за канала, така че